Здравейте хора! Сега точно ще отваряме фигурката на Капитан Америка. Мислех може би утре, но иначе по различен начин. Но нека да бъде сега. Обаче, мисля да отида може би на някъде повече светлина и ще ми трябва нож. Предстои или ножица, ама не знам къде са ножиците. Добре, върнахме се, за това изех едни ножици. Така че са... опитвам да я отворя. Опитвам да не отраскам фигурката. Ведно въже е готово. Окей, Андреска слоничка. Другото въже е готово. Това въже е готово. Сега последното въже е за фигурката. Добре, взехме самата фигурка. Сега да направим и неговия щит, да го така фигурката. Сега щитът. Още даже с червено. Други беха за синьо. Той разполагаше и с това. Това е, което виждаме. Това е демонстративният характер на това, което той можеше да постигне пред камера. Същото беше с Кризъл, с Лука Лионело и другите актьори. Кеп, ще е това. Беше в очите. За платформата. Които могат да ощупат. И готово, отворих я. Отворих го. Са се вижда доста... Я се вижда уникално. Тук друга. Почнете да трябва да го ползваме, да го изчита му. И тук имаме малко платформа. Перфектно! Ами, това е. Чао, хора! О, чайки. Чайте малко. Да. Ами, чао, хора! Ще се видим следващия път.